Кафе една комбинация. Свършиха своята работа. Този матч също трябва да бъде 6 рунда по 3 минути. Алексей Рипчев с бяло-черните гащета, с червените е румънецът Оанеа. Добре, още една по същия начин изпълнена атака на Рипца. Да видим как ще изиграе своята роля във втория. В неговия ъгъл отново е Борислав Абаджиев. Той всъщност води тези двама боксьори. Алексей Рипчев и Александър Владимиров много отдавна ги тренира. А двамата са най-добрите приятели помежду си. Сашко от Плевен и Алексей от Русе. Отново една остра атака на Алексей. И отново разкъса той дистанцията. Ще подготви той своята атака. Това беше част от подготовката му. Това посягане с десния прав в тялото. Отново го засече той с едно ляво круше. Точно това е разнообразието в атаката. Това ще доведе до успеха на Алексей Рипчев. Тези удари, които идват както от ляво, така и от дясно, всичките те са точни попадения. Алексей не допуска своя съперник до себе си, когато той реши да атакува. Флориан е малко бавен и това още повече улеснява задачата на Алексей. Той може да се пази добре от ударите му, при това пък атаките му са почти винаги успешни. Не може да направи нищо друго в момента Флориан, освен да държи своя съперник. Каза ли вече за тази клинч. Иначе добре замислена комбинация, не така. Отново са в центъра на ринга двамата боксьори, така започва и този рунд в дебнене. Иска да скъси дистанцията сега Флориан. Оанеа не успява, обаче засича го още в неговия импулс, тогава когато загатна, че трябва да, че иска да тръгне в атака румънецът, вече той бе засечен от Рипчев. Според Бояджиев, Алексей трябва да търси своя съперник с съперкъти. Да, знам защо е това, защото неговия съперник леко се навежда напред и по този начин става уязвим за апъркъти. До сега два обаче са попаднали по същия начин. Това му е хубавото на Рипчев, че винаги следва съветите на своя треньор. Той му вярва безусловно. Една точка се отнема за държане на Флориан Оанеа. Съвсем правилно реагира сега реферът Николов. Време беше вече да се даде предупреждение.
Макар че това в този матч едва ли има някакво значение, тъй като Рибчи си води по точки и без тази една точка в плюс. Апъркати, това е начина по който Рибчев иска да разбие своя съперник. Тежки апъркати в тялото и отново държане. Шанс за Флориано, а не единствения, може би, за да се спаси от тази бурна атака на Рибчев. Брукчев видимо иска да приключи с мача си. Един след друг следват при него тежките удари, които нанася, не които понася. Засече сега Рибчев, да, тук трябва да бъде, да. Не падна на земята обаче Флориан, иначе би трябвало да бъде нокдаун. Няма никакъв начин да се спаси. Наясно е вече и самия румънец, че той вероятно предпочита да получи още едно предупреждение, а да послед... Морил, просто виждам, че жал ми е за този човек. Много тежки удари получи. Но какво означава и волята, мъжкото достоинство у един мъж, то си може да бъде изразено и по този начин, като проявиш една, едва ли не, нечовешка поносимост към удари. Пропуск. Тук треньорът е забравил да даде гумата на Рибчев. Дори го натисна Флориано Анея. Малко повече. Да, там ринга беше много наводнен. С много вода си служат румънските треньори. Спомням си, че това е бил винаги техния отличителен белег. Не, направо посяга, за да лови Флориано Анея. И тук... една необяснима за мен реакция. Момент, в който трябваше да бъде направен поне забележка на Флориано Анея. Той тръгна съвсем явно, очевидно, да хване Рибчев, преди да го е контрирал с десен прав в главата. И тук, разбира се, отново ще хване румънецът. Опоръчи матч. За мен е опоръчи матч румънският боксер. Лошото е, че и Рибчев не може да го засече тежко с десен прав в главата. Просто не може да усети точната дистанция. Видимо, когато той реши да бие, да спре съперника си с десен прав в главата, съперникът му е много близо или пък се е навел по този начин, че... Едно трето официално предупреждение, с което и матча приключва. Не е официално. Мислех, че ще даде официално предупреждение Николов. Видяхте какво се получи. Видяхте какво се получи от това посягане с главата. Този матч трябваше отдавна да спре.